Какво представлява глутатионът? Как се грижи за тялото ни и защо трябва да го приемаме ежедневно? Здравето на 21 век е свързано с подсилване на антиоксидантните защитни системи на тялото ни, за да предпазим тялото от атаката на токсини и оксидативен стрес. Антиоксидантите са от съществено значение за всички живи същества, но за глутатиона е известно, че е от решаващо значение за цялостното здраве и благополучие. За съжаление, днес много хора имат намалени нива на глутатион в организма си по редица причини, включително неправилно хранене, хроничен стрес, фактори на околната среда и възраст, и това са само някои от тях. Тъй като това е най-важният антиоксидант в организма, е жизнено важно да предприемем подходящи мерки за поддържане на адекватни нива на глутатион. Какво представлява глутатиона? Човешкото тяло е подложено на оксидативен стрес от различни източници през цялото време. За да се пребори с този стрес и увреждания, организмът използва най-различни антиоксиданти. Глутатионът е много специална пептидна молекула, която осигурява най-голямата антиоксидантна защита и зарежда с енергия другите антиоксиданти в организма. Глутатионът е най-мощният детоксикатор и антиоксидант на организма, който се произвежда естествено в черния дроб и се състои от 3 аминокиселини. Всяка клетка в тялото произвежда глутатион. Много учени смятат, че нивото на глутатиона в клетките ни е показателно за това колко дълго ще живеем. Глутатионът е наречен главен антиоксидант, поради съществената му роля в поддържането на екзогенните антиоксиданти като витамин С и витамин Е в активна форма. Глутатионът е като охранител на клетката, който защитава генетичното оборудване от външни атаки. Изчислено е, че всяка клетка в тялото издържа 10 000 удара от свободните радикали всеки ден. Глутатионът обезврежда тези свободни радикали преди те да нанесат поражения и почиства настъпилите увреждания, свързани с оксидативния стрес. Той защитава всяка клетка в тялото ни от свободните радикали и детоксикира черния дроб, като изхвърля вредните токсини. Недостигът на глутатион може да доведе до повишен риск от увреждане на клетките и до загуба на способността на организма да функционира оптимално. В резултат на това често се наблюдават по-ниски нива на енергия и чести възпаления, които отварят вратата за заболявания и ускоряват процеса на стареене. Често дефицитът на глутатион е наричан първоизточник на всички болести. Днес много хора имат намалени нива на глутатион в организма си или състоянието на окисление вече са докладвани при почти всички основни човешки заболявания. Сред тях са нарушаване на сърдечно-съдовата система, рак, Паркинсон, хронична умора, астма, невродегенеративни състояния и много други. За четирите основни функции на глутатиона, ролята му в имунитета, ползите за мозъка и още ползи за здравето, както и кои са най-ефективните форми на прием, можете да прочетете в цялата статия, линк към която ще намерите в описанието под видеото, също и линк към други подобни статии от поредицата «Със силата на здравето да подобрим качеството си на живот». За да получите повече информация, можете да се свържете с нас на посочените мейл и телефон и ние ще ви отговорим при първа възможност. Бъдете здрави и се грижете за здравето си!